Здравейте, потребители на YouTube! Днес ще ви покажа как да си направите Minecraft от Dropcrack. И нека да започвам. Влизате във вашия браузър и след това в този линк ще го има в описанието Minecraft Launcher. Ако сте на Mac или Linux, теглите от тук, ако сте на Windows, теглите от тук. Сега чакаме 5 секунди да минат. Натискаме Skip Ad и чакаме така. Когато е готово, го слагаме на работния си плод и затваряме тук. След това влизаме в иконата и разархивирай на десктоп и така. Ето, готово е вече. Трима тук. Да има това. И ето имаме Minecraft. По-добра от другите ланчери от Zamunda, ако искате безплатно, защото другите ланчери спират след една седмица, поне на мен така ми става. И ето плейвам с моето име съм се. За да ви докажа, че работи, сега ще вляза. Ето. И играйте си, може да сменяте версиите. И най-важното е да се забавляват. Това беше всичко от мен, до скоро.